Така, здравейте. Доста време не съм чел манга на японски тук от този ап и реших, че това, ако се записам, ще ми помогне с мотивацията. Чувате звуци и това е от колата. Колата работи, защото трябва да работи климатика, защото е много жега. Да покажем как се логваме горе. Не е верният отгоре. Верният отгоре е втория бутон, дето пише Мероде. Какво? Mero adesso de Roguin. Горно сигурно за регистрация. Mero adesso password Roguin. Тази шива не можах да видя за робота. Добре. Какво ново? Shonen Jump. Някакви безплатни неща. Шинчан е яко, ама много лош скана, не се вижда нищо. Така, да си отидем в библиотеката. Тук горе. Тук са хардкаверите. Още съм на трети брой. Не съм бе. На пети брой съм. Тук вече не помня какво става, но нещо се закачат тия двете. Да си припомня малко. Да, тук са в училището. Тази Мари, дето има юнака в нея, дето се вселил. Общо взето взе да се свара с гаджето момче на една нейна приятелка, защото много обичат да играят Dark Souls и двамата. И има някакви конфронтации тук, гимназийски. И тук тая нещо е придърпа да й се обяснява, много не помня. Я да видим какво става. Нани. Това май съм го чел. Нани Йосоре. Няма какво да го превеждаме това. Какво е това, примерно, или какво ти става, или какво става. Хонто е наистина. Хонто. О май те. Наистина ли казваш, примерно. Дондаке. Джибунгаски. На лаке. Ще го сложим това. Ще си плъгна тук моя ап, ако още работи, че не съм го отварял скоро. Какво ще стане? Има някакъв смисъл, чат GPT-то по-добре превежда, ама съм сложил някакви безплатни тук модели, защото разбираш, ще ми стане много вайрал апа и хората ще ми източат кредитите. Той дори не е качен, но още по сторовете, смисъл публикуван. Тъй, Дондаке явно е колко. Джибун знаем, Га знаем, Ски знаем, Налаке. Това не видя какво е. Informal way to state a reason. Окей. Какво значи цялото? How much do I love myself? Странно. Ако го сложим това в чат GPT, дали ще получим грешна? Грешна не. Различен превод. Не мога да намеря. Всъщност може така. Това беше добро. How full of yourself are you? Окей. Това малко повече make sense. Тук за този ап трябва нещо да го измисля да... Ако го направим с на Елон Мъск и ако ще стане. Тук имаме и някакъв бък, освен това.
No matter how much I like it. Пълни глупости. Окей. Зората не е яя, се връщаме. Трябва да ги сме на тия модели, ама кое е по-напред. Тъй. Йори-сан. Йори-сенуа. Нанига чига уно. Бъркаш, ама това нанига. Какво е? Не го направя в речника, може да го сложа. Не, цялото ще го преведа. Втори шанс тук. Това за някакви прости работи се справя. What's different about Yori? Кое не е така? Нанига чигао. Според мен. Това как ще го преведе? Аха. Йори-сан ва нанига чигао, но ти с какво си по-различна? Тъй. Зато ми те де шо то кокара. Това си го спомням, че съм учил вече, ама зато през цялото време, ако не се лъжа, мите тан гледала си де шо демек, нали? То кокара отдалече, бокото наджи йони по същия начин като мен. Доще, защо? Доще, соре, това е много познато. Осо. Ханаши какена катано. Ханаши какена катано. Нямам идея какво е това цялото нещо. Пробвам си моя пак. Доще, защо? Вединът от толкова ми е нимо. Това, между другото, сега си спомням, че съм спрял да чета вече може би около месец и последния път като четах, точно се депресирах заради лошите преводи на моя ап. И си викам, да, ще оправя апа. И ето го оправя на апа, месец по-късно не е пипнат. Ханаши как е... Negative verb in the past tense. Наката е negation. Ханаши какеру. Окей. А това след соре, какво беше? И Джо. Anymore. Окей. Ако го пуснем тук, дали ще има повече смисъл? Ако да, вече почвам тук да ги пускам всичките. Но да кажем, че просто ми стървал връзката и много не разбирам какво става въпрос, ама... Караджанай. Не знам какво е това първото канджи. Абе, тук ще си става още. Колаката. Ето, сега става добре. Камари-сан ни джибуно нака нещо си мирарета шимашо. Някакви хора влизат в съседната кола.
Марисан ни джибунно нака. Какви си тия глупости? И пак се бъгна. Well, Марисан, see my true self. Това по-добре звучи. Наками. Всъщност явно will end up being seen. Това е рете шимашо undesirably. Окей, сложи. Джипуннила нанино нещо си най-кара, това няма, примерно. Това средната дума, не знам каква е. Качи. Това съм го чел, явно, щом съм си отбелязал тази дума. Because I have no value. На кое е value цялата работа? Качи. Нано. Си навиква детето и го чуе. По-тихи. Марисанто Цури Ау Уаке Га. Сега ще чака дизеловия му автомобил да загрее на 30 градуса, докато е пуснал високо радио на отворена врата. Просто някои хора са като излезнали от някакъв комикс. Цуриао, to be a match for. Нещо хищно мога да се концентрирам. Цуриао, Марисанто. Какво значи цялото нещо? There is no way I'm for Марисан. Изобщо кой го казва това? Соредемо, Марисан, о джибунно, моно ни шитакоте. Затова Марисан аз джибунно моно един вид, моето всъщност опакована като нещо. Шита коте, не знам какво е. Д. Once on. Джибунно моно, верно? Wanting to do. Шитакоте. Обяснено ли е това? Шитай. Want to do. Шитаката. Шитакоте. Те форма шитаката. Окей. Ако трябва да набера явно скоро, защото или просто да си припомня, че винаги е било така. Много трудно вари. Та нещо си, но накъде Марисано Омоча. Омоча играчка, нали така беше? Ни ще. Добре. Inside my delusion I made Marisan into a toy. Това са глупости. Я видим ChatGPT какво ще каже. Аре бе. Също нещо. Мусо, но накъде?
Не разбирам какво има предвид. Хич. Йорисан. Бокура. Ние, може би. Това не знам какво е. Просто не се... Приятели. Ние сме приятели. Опа. Омайни. Ти. Вид. Нанига. Лакару. Нищо не разбираш. Аз нищо не разбирам като читател. Нанига. Лакару. Но. Йо. А това е въпрос или твърдение, че нищо не разбира. Явно е въпрос, защото нещо разбираш и нищо не разбираш. Да видим кой е верният отговор. Ако японски ми е отчаиващ, какво да кажем за вашия? What do you understand? Какво разбираш? Добре. Омайла, манка, кимочи ларуи. Това беше тъпа забележка за японския. Омай... В смисъл средностатистическия момент може и да работи, но нищо средностатистическо тук, каквото се случва. Омай, нанка, ти някак кимочи ларуи. Не струваш. Кимочи ларуи е да си зле, лоши чувства да правиш. Добре се тая. Хонтони кимочи ларуи. Какво? Онани. Последното на какво е? Бастард. Яро. Окей. Тъп онаниста. Го нарича. Тук се повтарят неща. Кимочи ларуи, кимочи ларуи. Ако 6 пъти. 4 пъти. Опа. Защо така? Явно се случват такива неща по света. Йори-чан Санде. Мата Денуа Кака Текоро. Докато се обадиш или някаква. Мата ковеш. Също. Мата какеро те Марисан Итан. Да, той нали получи изследваше си новото тяло, дето се вика и получи обаждане по телефона, което каза, че се обажда Марисан. Тук искам да сложа кавички, не знам как са японските кавички. Ето таки. Ако ще кажа. Марисета Коеген, Мата Какеро. Мата Какеро ще се обадя пак. Значи Мата е отново общо взето. Добре. Тук нещо да знаем вече. Кондо. Този път ла. Втариде. Това дори не си го изпомням. Торо. Какво е Торо? Торо. Двете ще дигнем. Окей.
Соще, чанто, както трябваше говорим, ханасо, пропърлия чанто, тая прехапълсни, умри букук, шине бака, да. Интересен кадър, какво пише горе, бокола, някаква игра на думи тук, Йори, но това какво е? Хея. Стаята на Йори. Добре. Най-накрая тази сцена в тази женска тоалетна момичешка. Седиме 2 месеца на нея. Това тук майката на Мари, защото си я забира от училище, защото да не ходи пак да ходи при клошарите. Както обича да прави. Това не знам какво това канче. Познато ми е много. Мука. Значи, когато е една дума и мисля, че Google ще може да я познае, правилно така има много варианти за превод. Това дали ще стане да ви покажа часовника си. Записва ли още? Да. Значи купих си някакъв китайски часовник, който е с такъв програмируем интерфейс и го направих да може да си уча канджета на него. Малко е бълки, на живо изглежда по-добре, отколкото така. Сега не мога отцъкам, защото си държа телефона, ама е забавно. Готино беше да се занимавам с това. Ако сте чули за Arduino или Raspberry Pi, някакви такива, за нещо такова става просто. За първи път се занимавам, нямам никаква идея какво се случи, защото го правих изцяло с AI. Обаче визията ми се получи. Освен, че часовника не работи както трябва. Показването на часа не се рефрешва екрана и общо взето седи от каквото е било последно, когато е цъкан бутон. Трябва да го оправя и това. Тъй, какво правя тия тук сега? Забира Мари. Какво беше? Забира мука или казахме, че... Мука е май. Да. Добре, ето я Мари, най-добра ти приятелка, всичко точно. Сега вече чета 20 минути и в главата ми се въртат мисли коя да ми е следващата манга. Просто мозъка е уникално същество. До сега не бях пипал нищо. Същото е с видеоигрите. Никакво намерение нямам да играя. И в момента, в който седна да играя, викам, супер яко, после ще играя това, избра 20 игри и след 10 минути спра и не пипна 2 месеца. Това, ако някой го чуе, искам да се отбележи някъде, защото просто не е сериозно. Какво пише тук съм? Каки Гучи-сан. Това е тая Йори. Hydration break. Коно айдала домо може би айда. Нямам идея. Да видим. Ако ви харесва иконката на моя ап, който се казва Chap, който е съкратено от ChatGPT App, някакво кученце, защото да върви за Chap, нали, пак е AI генериран. Не го казвам с гордост.
Коно Айда, The Other Day Recently. Окей, дома, благодаря. Нещо много бъбра глупости. После ако си го слушам, ще ми е супер скучно. Окасан Кио Йошизаки. Не, какво беше? Какигучи-сан. Йошизаки беше Марина. Учини то мете мо и. Може ли да спи у нас колежката? Какви ги говориш? Сумимасен. Мошилаке, не Мошилаке, някаква щуротия, дето да я затруднява. Съдън. Туран, ама не е Туран. Фокусфай. Нещо със С беше, но какво беше? Не. Че Тоцузен, че рязко, нали, Тоцузен, Сумимасен, че, нали, не са се обадили предварително, и няма грижи. Дзенбу, може би. Дзентай. Ще видим. Дзентай. Всичко е окей. Или не знам. Completely, ама това на какъв език го говори? Зен. Хич не се притесняй. Зен. Това съм учил, що не знам. Тъй. Йошизаки сан кара но денва. Ицука. По някое време, ако не се лъжа. Ицука, дено е телефон. Катекуру ка вакаранай дешо. Добре, Йошизаки-сан е Мари, ама тая дето я няма вкъщи. Карано денова. Телефонно обаждане от Йошизаки-сан. Ицука. Катекуру. Да се обади. Вакаранай дешо. Добре. Може би казва, че не знае дали изобщо ще се обади Мариса. Да видим. Ицука е... Не ми харесва този превод. Нещо трябва да сложа по-читав модел. Fine-tune на промпта, може би, не знам. Добре, реално е същия превод. Ето, това сме го познали. Йошизаки сан карано денова. Ицука. Кога? Не по някое време, а кога? Ицу. Какатекуру. Значи не е Ицука, а Ицу какатекуру. Значи това е вярно, все пак. Що съмнявам толкова в него? Втори път се случва. Дакара, обаче Ишони и Рукара. И двете сме тук. Заедно. Да, демо, обаче. Омаео. Това не го знам. Шита. Ваке. Джанай. Ши. Ши свързва изречения. И е готино.
Лаке беше причина ли беше? Видиме. И това средното пак бърка цялата схема, дето е сговоренето. It's not that I forgave you. Юруши. Окей. Няма да го видим като граматика обаче. Омайо. Посока към тебе. Юруши ли казахме, че е това? Юрушите. Окей. Джанай. Сори за паузата. Следващото ще си го чета тук. Омайла ти. Япари. Япари. Беше едно от тия. Япари. Примерно ясно или както се очакваше. След това не го знам. Ама е зен. Не е зен, а сай. Май. Мичикай. Не. Ни. Ки. Мочи. Варуи. Пак ки мочи варуи. Даши. Не знам какво е това. Ще го видим. You are, as expected, the most disgusting person. Хубаво изречение. Я пари съм го познал. Сайтей. Това е хикуй, май. Нагай дълъг. Това е нисък. Минчикай, май. Сайтей. Значи сай съм го познал също. Кимочиларо и си го знаем. Да, ши. Значи шито е свързаното. Яцу. Това не го знам. Много лесно канче. Пак шито свърза следващото изречение, а дато е дес. Тъй. Ома е това ташила. Мири. Миримо, хитоцо, едно, номбалан, не знам. И шони, може би, джанай. Не знам какво значи това. Аз и ти, мирито, не знам какво. Не сме най-добри приятели или да знам, сега ще видим. Че не сме... мири е милиметър, окей. Ич трябва да е, нали? Ичи мири. Дори един ичи мири. Не сме еднакви, заедно, така нататък. Това е шони, ако сложно излезе. Ома е това ташила, ичи мири мо, и шони джанай. Тъжна Мари. Сумимасен. А тя майката отпред. И тия си говорят. Ваташи, но учи, може би. Никога няма да знам кога е учи и кога е и е за къщата. Един вид е къща, един вид е дом. Ама учи е дом, значи трябва да я учи в случая, но що па да не е и къща. Това не го знам какво е следващото. И следващото не знам какво е. И те мои деска, еди какво си дали е окей да се случва.
някои биха се усъмнили дали това е изобщо от някаква полза. По-добре от Doom Scrolling, може би. Checkmate. Тъй, какво не знаем тук? И пише пък тук, ама се тая това, какво знае по-та. Това не е стоп дроп. Се отбиеш. А какво вика? Иска да се отбия от тях. И и те. Пита майката дали е окей да минат през тях да си фърли раницата, примерно. Това също не знам какво е. Обаче вижте технологиите, какво чудо са. Такива омазани канчета, ще си ги копира и ще си ги разбере. А на Шинчан са по-зле. А Шинчан е як, защото е много смешен и... Тук някакъв прави някакви кръгчета, защо ги прави нещо, си тества колата, май. Супер зле. Ти хора са ненормални. Служила някакво 2-годишно дете до една кола и пред него прави буквално кръгове с неговата кола и детето го чака да паркира и му се хили как прави кръгчета. Може би му обещал, че ще прави кръгчета. Демек буквално си върти колата в кръг с радиус 5 метра. Окей. Това е Моте Кима Сунде. Не знам какво ще си носи. Дрехи ще си носи. И кое са дрехите? Първото канче са Ки, Га, Change of clothes. Окей. Ще се доверим. Тока. Да, това токата е много интересно също. Моте Кимас. Това нъто също е интересно. И го слагат поради някаква причина, за да направи от нещо друго. Примерно май не може да сложиш това D, без да има това Н, защото си Моте Кимас си е глагол, обаче да го превърнеш на наун. Да, някакви такива работи. Няма го научим, той е японски скоро време. Бецуни. Бецуни няма нищо. Йо. Какво това е ла йо? Няма нужда ли казвам, или че няма проблем. Тук майката говори и дават реакция. Това малко ме бърка, защото няма стрелкичка към Мари, значи не говори. Тя значи говори майката и дават реакцията на майка. Обаче Шите Агеро кара. Какво ще й дава? Може би пижами ще й дава и затова й казва, че няма нужда. Ще й дава назаем. Кашите. Това кашите сме го учили от преди 5 години. Демек 3. Никога няма го разпознае in the wild. Явно Мари си го казва, да. А това лато за какво е? Feminine Sentence Ending Particle. YO. Assertive Feminine Sentence. Това е яко. Боже. Той е пича, дето прави кръгчета. Детето още е отвънка. Седат до колата и нещо ядат. И се бършат с мокри кърпи.
И за какво ги при тия кръгчета? Може би да го забавлява, не знам. Окей. Тук сме долу и я не демо, защото накаши. Това не е нака обаче. Не знам какво е. И това не е гара. Не знам какво е. Най-дескара. Не знам какво е предвид. Нещо няма. Мошила Кенай. Извинява се. Значи все пак се настоява. Сугу. Нещо си. Мимас, но де сумимасе. Това какво значи? Бързо ще приключа Сугу. Веднага, нали? Сумимас. Finish be completed. Окей, ще се доверим тук. И май скоро ще минем на Doom Scrolling, защото малко се изморих. Сумимасен Суго. Това е Модори Масунде. Бързо ще се върне. То пак си остави детето до колата само. От външната страна на колата детето е някакво малко. И пак фана пътя на някъде. Детето и то фана пътя на някъде. Върна се. Добре. Дай Джобо Йо. Юкори какво беше? Да си кара баща ти, той се върна бавно, спокойно. Мари, Гомене, Ата. Какво намислям? Кино вчера Ила Рета Кото. Какво ти казах вчера? Може би. Кои работи просто няма смисъл да ги превеждам, щом се познават, дори да не съм оцелил нещо. Няма какво да ги дрилвам чак толкова. Шок. Някой се била шокирала. Майката ли казва това? Шоко да тава. Бях се шокирала в ролята си на майка. Казва. Маташи Омиро. Те. Погледни ме, казах. Окасан. Коре карава. Мото Мари. Нокото Миро каране. Мама те вижда. От тук. Коре кара от тук. Окасан мама, майка. Мото какво е? Ще го пуснем цялото.
Мотото само малко ма бъгва. Да, щупи сапа. Що? Защото очаква определен вид формат, а то го е препенднал AI с тези глупости 3 чертички JSON. Чупи всичко. Тук трябва да е окей. Мото повече. Окей. Кондо, хисашибури, ни, ишони, каймоно и канай. Много време не сме ходили да пазаруваме заедно. Нандемо Катагеро. Ще купа нещо, като искаш. Ще свършва ли тази сценка скоро? Свършва. И става по-интересно после, нека ще ходят. Ще гаса. Къде бяхме? Ето тук. Сошитара. Това ми е познато, ама... Това цялото го копирам, превеждам го без много да го мисля. И гаса. Ще се изморих. Сошитара. Това канджи е един вид чувство, но го знами. Нанте Сукири. Това е забравям. Оа Реро Джанай Содатомо. Така мисля е Содатомо. Кое е лав по-точно? Кой? Наями. Сукири напълно. Окей.